О! Здравейте! Това е първият ми клип. Казвам се Лъчезар Николов. Това е клип, в който ще ви кажа някои неща за мен. Например, какво обичам да правя, какво мразя, кое е любимото ми нещо, относно храна или подобно. И още нещо, което ще разберете сами. И така, на 13 години съм, роден съм на 11 юли 2001 година. Любимото ми нещо е да ям този cornflakes. И сутрин, докато ми ям, да хапвам по едно-две блокчета шоколад, от това дълги, и да си пускам едно почти шоколадно в cornflakes. Не виждам да се разпиша глупатка. Янко дори има от cornflakes по лъжицата, от шоколада по лъжицата, който се вече е разтопил. Ляпа. И така. Нека се върнем на обикновеното говорене. Отдолу в описанието на този клип, ще има линк към личния ми профил във Facebook. Също така може да ми добавите като приятел. Ако клипът ви е харесал, може да дадете палец нагоре и да се абонирате в канала ми. Отдолу в коментарите може да напишете предизвикателства, въпроси и подобни. Не знам какво да има. И така, на следващия ми влог, който бъде, ако има събрани поне 5 предизвикателства, ще бъде качен в Facebook, в моя профил и също само когато правя предизвикателства, ще го качвам в Facebook. Иначе ще качвам клипове в YouTube най-вече и от време на време в YouTube. Така сега, чао! Надявам се на вашата подкрепа. Благодаря ви за гледане. До скоро!